далечна земя. Заплашена от мрака. Защитавана от честа. Готови ли сте да завладеем Нинджаго? О, нямам търпение. Силите на доброто и злото. Татко. Са свързани. Прощавай, какво каза последно? Какво? Последното, не го чух. Аз не казах нищо. За какво говориш? Казах, че ще чакам и после млъкнах. Татко? Но моят роден син е моят най-голям враг. О, не. Много е тежко. Baby, now we got bad luck. От създателите на Лего филмът и Лего филмът Батман. Тържествено се заклевам да създам таен нинджа екип. Готови ли сте да рискувате живота си за Нинджаго? Аз? Да, аз съм на вид. Може би. Дармадон! Бягай! Заклещих се! Знам, че искаш да се спася, затова тръгвам. Никога няма да те забравя! Не искам да ми го обещаваш! Върни се! Злият татко, не отговаряй. Ало? Кой си ти? Лойд Гармадон, твоят син. Набрал съм те случайно. Лего Нинджаго, филмът. Спокойно, Лойд, няма идеални родители. Да, моята майка е странна. Събира мидички, баща ти срива градове и напада невинни. Лойд, да, всички си имат косури. През 2017 на 3D от Александра Филмс.